Всеки трябва да знае истината за X-Pro автолак след измиване на автомивка. Ето го и състоянието на панела, по който ще работим днес. Дръскотини. Захабен лак. За начало обезмасляваме добре, след което идва ред на X-Pro лака. Напояваме апликатора обилно, както и краищата му. Нанасяме част от лака по панела, след което с прави движения разнасяме равномерно, като поддържаме апликатора добре напоен. Застъпваме горният филм не повече от половината, като не използваме натиск, също така избягваме честите повторения. Може вече да видите самонивелираният лак, както и блясъка, който добави към детайла, като подчертава перлите и придава дълбочина на цвета. Само 4 часа са нужни за да втвърди, като в това време не се шофира и го пазите строго от вода. Да отиваме на мивка. Минали са вече 48 часа от работата по детайла. Време след което може да се измие автомобила. Стандартно първо с пяна. Турбопяна. След което с вода, като тук може да обърнете внимание на водоотблъскващият ефект, който лака притежава. Сами може да видите и крайният резултат. Топ! Без дръскотини и с висок блясък.